горе. Сега, първото яйце чупим. От кога? Другото, от кога не съм купила яйца, не знам. Сега слагаме брашно в любимата ми чаша. 2 чаши догоре. Не тежи, но малко тежи. Много обичам брашно. Така сега слагам друга чаша. Опа, малко. Не баш малко. Сега слагаме половин бутилка, как да го кажем, зехтин или олио. Тук в чашката. Давай. Много готино се движи. Сега изливаме чашата с тук. Сега слагаме кисело мляко, тази купичка. Чаш. Сега слагаме половин лъжичка сода и бъркаме, за да шупне. Стоп, нали? Да, слагай вътре. Сложи лъжичката вътре, да можеш да бъркаш. Лъжичката вътре.